Веганът Вълчо си намери беля. Той се ожени за месоядна жена. Любовта им се пръкна в колбасарския цех, ръководен от Вълчо с огромен успех. Жената на Вълчо не беше модерна, скромно момиче с име Люцерна. Работеше кротко в колбасарския цех, ръководен от Вълчо с огромен успех. Веганът Вълчо беше кротка душа, обичаше всички на тази грешна земя. Хуманно превръща прасе в кайма. Всичко е бизнес, не е ли така? Веганът Вълчо беше принципен мъж. Това го доказа и то не само веднъж. На фирмено парти не близва храна, всичко изяжда неговата жена. Веганът Вълчо тренира ден подир ден. Веганът Вълчо направи плочков корем, но за бицепси трябва протеинна храна. Вълчо се тъпче с хапчета. Жената на Вълчо стана грозна ламя. Повдигаше трактор с едната ръка. Бачкаше здраво, бе герой на труда, бе жената на шефа. Но какво от това? Избяга от Вълчо през 9 села. В 10-то срещна пак любовта. Веганът Вълчо беше сломен, не искаше пак той да бъде ерген. Тръгна на някъде през 9 села, в 10-то да търси пак любовта. Полета с люцерна и киноа, а той си похапва пъстърма.